Здрасти, хора! Днес се включвам с едно доста бързо видео. Както виждате, с моя нов байк съм. Не съм ви снимал цялата разходка до изкачването на Батмиш. Тук, между другото, доста обичам да карам мотора, но днес, понеже не съм им подготвен, да ви кажа честно, забравих си маунта за гърдите и затова не съм ви снимал пътя до тук. Но пък на майтапа така просто тръгнах и се качих с малкия байк до тук. Очарован съм, между другото, от него, защото доста лесно прекосява такива баери, които са с по-голяма денивелация. Не ви губя времето, направо започвам с същинското, което искам да ви кажа към клипа. Искам да кажа здрасти на всички тези, които са за първи път в моя канал. Аз съм Викица и правя разнообразни и мотивационни видеа. Така че ще ви бъда благодарен, ако ме подкрепите като му дадете по един лайк и ако се абонирате за канала. Най-вероятно вече сте видели от заглавието на клипа каква тренировъчна програма да изберем и като цяло как да тренираме, защо да тренираме, защото доста въпроси има и към мен. Първо, най-важното, което искам да споделя с вас, е възстановяването, приятели. Значи възстановяването е от съществено значение за тренировките. Така че, независимо каква програма ще изберете тренировъчна, било то на лостове, било то в зала, било то един път, два пъти, три пъти в седмицата, 5 пъти в седмицата, 6 пъти в седмицата, няма никакво значение. Най-напред, най-важно е възстановяването, приятели. Възстановяването, това означава колко време ще почивате, как ще балансирате между хранене и тренировка. Най-важното нещо на възстановяването е храната, каква храна ще приемем и каква диета и хранителен режим ще спазваме. Дали ще качаме, дали ще сваляме, какво ще правим, това е от съществено значение за нас. Вече след това на втори план идва възстановяването като релаксация и като почивка, и третото по значение е вече каква тренировъчна методика ще изпълняваме. Доста хора, между другото, питат: ама сега ние тренираме примерно 5 пъти в седмицата, как да ги правим мускулните групи, само гърдили, само гръбли, по колко пъти да тренираме мускулите и така нататък. Това, най-важното нещо, пак казвам, зависи от самото възстановяване. Сега ще ви кажа нещо и то не е тайна за някой. Просто това се знае от абсолютно всички атлети, че няма програма, която да не работи. Да, правилно чухте, няма програма, която да не работи. Всички програми работят, всички програми са добри по себе си. Има някои по-добри, други по-лоши, но всички програми работят. Пак казвам, зависи от възстановяването. В интерес на истината съм пробвал адски много фитнес програми. Пробвал съм и на лостове, пробвал съм и в зала. Както знаете, моите клипове повечето са на лостове, имам тук-там някой клип в зала. Въпреки че съм любител на залата и на тренировките в зала, по нищо не отстъпва тренировките на лостове и навън. Така че, ако примерно искате да изглеждате, да имате една спортна форма, да поддържате нормално телосложение, нали, да сте някаква спортна натура, не говорим някакво състезателно ниво, просто мъже и жени, да сте просто фит, така да се каже, да поддържате добра форма, може това нещо да го правите и да не сте на зала, може да го правите и с тренировки навън, може да го правите и с тренировки в къщи. Може дори, примерно в женската аудитория, фащате се едно колелце, ако не ви се кара навънка, може и велоергометърче в къщи. Фащате си колелцето 40-50 минути, 1 час колело, след това малко упражнения, примерно за крака, малко упражнения за торса, така 3 пъти в седмицата и ще поддържате една перфектна форма женска. За мъжката аудитория по същия начин, просто малко повече упражнения хубаво да се правят, защото мъжката аудитория, нали, по-лесно качва мускулна маса. Така че, приятели, надявам се това клипче да ви е било полезно и пак казвам, няма значение каква тренировъчна методика изпълнявате, няма никакво значение, важното е възстановяването. В интерес на истината ще споделя сега аз какво съм правил. Между другото, тук отдолу има едно строежче и гледката е прекрасна, но понеже има багери отдолу и не съм много сигурен какво се чува, какво не се чува, най-вероятно чувате и багера, така че ще влезне във влога.
Аз какво правя? Дълги години наред сменях различни методики. Отначало тренирах по 4 пъти в седмицата, после тренирах 5 пъти в седмицата, сега в момента тренирам по 6 пъти в седмицата. Това го правя, защото така ми харесва и имам свободно време и успявам да се възстановявам. Вие, пак казвам, може да правите по 2 тренировки в седмицата и по 3 тренировки в седмицата и да изглеждате прекрасно и чудесно. Ще споделя от моя опит, примерно сте начинаещ. Не сте влезали никога в зала, обаче си направите карта, имате желание да влезете в залата и започвате тренировки. Бих ви посъветвал да започнете с кръговите тренировки. Какво значи кръгова тренировка? Това значи да изпълнявате няколко упражнения в последователност. Примерно, първото, което ще направите е, да речем, клекове. Било то с свободна тежест, било то с лос, било то на машина. Важното е да натварите краката. След това се прехвърляте на гърба. Ако може да правите набирания, окей. Ако не може да правите набирания, може да направите на горен скрипец. След това се прехвърляме на гърди. Ако може да правите лицеви опори, е прекрасно и чудесно. Ако не можете да правите, може да използвате някоя машина за гърди. Също става и с лежанка. Така че избирате си 3, 4 или 5 упражнения за различна мускулна група и почвате да правите кръгове. Това е идеална програма за начинаещи. Може да я правите 2-3 пъти в седмицата. В интерес на истината, после вече когато аз започнах да тренирам по-усърдно, започнах да тренирам както повечето програми, понеделник гърди, вторник гръб, сряда крака и така нататък и така нататък. Значи тези програми работят, но пак казвам, не е това най-важното. Най-важното е възстановяването. Може да правите през ден гърди и да не може да се възстановите, може да правите и гърди един път в седмицата и пак да не може да се възстановите. Така че това е строго индивидуално и зависи единствено и изцяло от вас. Какво ще хафате, какво ще правите и така нататък. Сега в момента тренирам на бутащи и дърпащи. Даже в началото правях един ден бутащи, половината тяло, един ден дърпащи, другата половина тяло и реално за 2 дена правих цялото тяло. Така го правих реално 6 тренировки на седмица, т.е. ще рече по 3 пъти тренирам мускулна група. 3 пъти гърди, 3 пъти крака, гръб и така нататък. Тази програма работи прекрасно, просто аз не успявах да се възстановявам толкова бързо. И затова започнах да правя пак бутащи, дърпащи, само че разделям в момента и ръцете на отделна мускулна група и на отделен ден. Така че, приятели, това е което искам да споделя с вас. Всички програми работят. Има програми на културисти и така нататък. Не ги копирайте, по-скоро си измислете програма, която на вас ви харесва и винаги започвайте, това е нещо много важно, искам да го подчертая, винаги започвайте с упражненията, които са ви слаби и мускулната група, която ви е слаба. Ако вие самите не можете да забележите коя мускулна група ви е слаба, питайте приятели, питайте треньора в залата или просто се гледайте на огледалото, какви са ви пропорциите, кое ви липсва. Винаги започвайте с това нещо, което ви е трудно и което ви липсва. За да не става дълъг и отекчителен клипа, ще го спирам. Надявам се да съм ви бил полезен. Доста неща искам да споделя с вас, но просто на момента ми изкачат като идея, после ги забравям, което успявам да го запиша на телефона, го записам, което не е просто така хаотично ги нахвърлям нещата. Това мисля да бъде от мен за днес, приятели. Благодаря ви, че останахте с мен до края на този клип. Ще ви бъда благодарен, ако ми ударите по един лайк и ще се видим само след няколко дни. И после малките велосипеди не може ли да се движат бързо? Да, бе!